Let's go. No masterpiece. 10 bad bitches and they after me. One bad bitch look like a masterpiece. Looking for a dunk like an athlete. Очакваме 7,5 пред вас. Пътете смело! Обаче, ако не успеете, идвате с нас на бала! Искат all too short of hate. И пролетта е много краткотрайна. Sometime to hot eye of heaven shines. И често жари слънцето над нас. No lose possession of that fair thou owest. И все така, без възраст ще младееш. Шано Брюк Индустрит, починцето, хубавите гащи, хубавите тениски, цигарките и си бръмчи с комплексът. На рапа, хапа, ти изкача маняка. Източния бряг, да, виж какъв съм як, ма, да една лапа. Батериите ме галят. По 4 батерии му. На рапа, хапа, ти изкача маняка. Източния бряг, да, виж какъв съм як, ма, да една лапа. Тука брат до брата, силно мотивиран да им пръсне играта. Толкова стабилен като бетонна ограда. Изкачаме с моите татуирана бригада. Не могат да ми стъпят кована, стомана, вулгарен, нахален и ги питам го остана. Сята няма в гере, свиста бомбата на Батиста. Пораснах, помислих и направо щупи кеса. Да, това е Спарта, един като за 300. И сега са ми сърдити, даже без да ги тисна. Щото пак ги събирам, щото пак ги сформирам. И не смятам да спирам, всяка цел да постигам. Щото пак ги събирам, щото пак ги сформирам. И не смятам да спирам, доминирам. Целите лавели, жили, викани катили. Силата е в рими, гири, давай говори ми. Още сме в играта вече толкова години. Малки, големи, картуни, гадини. 4 по 4. Девять, 10, 11, 12.
Как сте ми скроили номер? Беше хубава изненада. Лека засечка! Лесно, аз няма как да забравя, че беше не преследва. Да, ти направо ще е забравиш, но... Това е забудна противника, май. Искаш ли аз? А нема, виж как се... Не, май не се отвепва. Чакай, дай да участвам. Чакай, дай да участвам. Гръцка изимаме! Отдава да можа да се оправи. Мисля, вие нямате по принцип голям избор, защото пак ще ви откраднем. Аха. Ама това път ще е по-гадно. Измами ще е по-пиян. Да, ще е още по-пиян тогава. Кога? Това не е вярно. Това е долна лъжа. Е, това вече е лъжа. Е, това вече е лъжа. Не. А къде е мистер Промил? Да, госпожата ма вижда, 1 грам срам и тя ми вика, ми ти и толкова нямаш. Как да стане? Как да стане, ми кажете? И е, дай, един път се живее. Живее, чакай да дойде. Тя, елате сега, ела тук, мистер. Еми, случва се сега. От тайките на класа. Аз къде съм? До вечера кротко, нали знаете? До вечера всичко друго, ма не и кротко. Да изкарат от не знам откъде. От учителската. Така, и подаряваме, нищо да подаряваме от букетите. Така. Право си е, майката. Не съм много пиян, просто ликава. След това идва... Дурева. Дурева отиват Емил Колай. Ами дай един жартиер де, разкопчай де. Вие сте после от детски рожден ден. Така, има ли нещо неясно за учителите, кой забира, какво подаряваме и така нататък? Така, значи пистолетите с парите. Кога ще ги даваме? На клапито, нали? Хващаш пистолета и им пръскаш пари. Ама на куца! Ето 12, ако някой не знае... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,